Ако търсиш обувки, които да изглеждат добре, ама и да са удобни, подходящи за студените дни, ботите Nike City Classic са твоето попадение. Първото, което ни направи впечатление – супер леки са за зимни обувки. Имат стабилна гумена подметка с дълбоки грайфери, която държи стабилно на хлъзгав терен. Отгоре имат здрав материал с кожени акценти и метални хълги за връзките. Изглеждат супер класически, но и модерни. Езикът е ушит, така че не пуска сняг и вода, а задната част има хълка, за да ги обуваш лесно. Комфортът е на друго ниво, с мека подметка, подплатен глезен и пяна, която буквално прегръща крака. Едни обувки, които са едновременно здрави, красиви и супер удобни. И най-хубавото, можеш да ги намериш сега на супер цена в сайта на Sport Respect.